AI-а ще влезе във всички професии, така доста силно колкото и плашещо и тъжно да звучи, учителите ще бъдат до голяма степен изместени. Това ти да бъдеш обслужен по най-добрия начин, ще бъдеш по-добре обслужен от машина. Колко по-бързо един изкуствен интелект ще прегледа документацията и колко повече варианти мога да проиграе в момента, в който се случи нещо. Лекар, когато погледне една рентгенова снимка, докато се учи, той е видял 50-100-200 рентгенови снимки. А няма ли да се справи по-добре изкуствен интелект, който е видял 1 милион? Компютъра се е справил с някакъв малък процент, беше по-добре. Знаеш ли в кое размазва хората. Хората, хората, хората. Здравейте вие сте сгледали си работата, място, където си говорим за различни професии, за работа и за това как да бъдем много успешни. И разбира се, като говорихме за успешни, реших отново да покана моят дочев, защото той е успешен предприемач. Но в последният епизод каза нещо, в което аз не вярвам. Каза, че Ая ще влезе във всички професии то доста силно и че е готов да му давам професии и той да казва как AI ще влезе в въпросите тези 10 професии. Аз съм подготвил малко повече, ако нещо съм изпуснал в коментарите пишете за да оборим Мони, че AI ще превземе всички професии, защото аз не вярвам в това. Здрасти, Мони. Добре дошъл да отново. Здрасти, Велю, Отново си много дружелюбен. Много съм дружелюбен, да. И сега обаче си мислиш само, че съм дружелюбен, защото ти каза, фърдам ти кърпа, готов съм насякъде, отивам там 10 професии да, да ми дадат хората и аз да. ще оборвам, че AI нали, е, ще вземе дадената професия. Сигурен си още е в това Да, единствено правя едно леко оточнение. Това не значи, че ще измести на 100%. Казвам, че във всяка една професия ще измести огромно количество от хората. Хайде, да видиме. Чакай, сега си вада списъка. Имаш пищов ли? Имам си пиштов и а, съм го направил с изкуствени далите. <съква> сега Добре. започваме. Тоест, аз ти дам някакви професии, казвам ти една и ти трябва да кажеш в рамките на Да Да. как точно ще... Голяма част от хората ще бъдат изместени в тази професия. Добре. Just do it. И за мен е една от най-важните професии, има и такава серия, разбира се, в канала, може да разгледате, е тази на учителя. Как учителя това няма как да стане? Може. Той според мен, може да му помага само на този учител. Как, как така ще много учители и дивити казват, че ще отпаднат от тази професия? Ти директно тръгваш с бутонките. А, така, пак, за да не обидиме хората защото за разлика от изкуствен интелект, хората се обиждат. А, това, което аз мятам е, че огромната част, учителите ще могат да се фокусират върху друга част от професията си, по-скоро в вдъхновяването и в това да а, помагат на, на децата, да ги мотивират и такива неща, но чисто информационния поток която има обучение, аз мятам, че а, колкото и плашещо и тъжно да звучи, че учителите ще бъдат до голяма степен изместени. И ще ти дам следните примери, а, включително мой личен опит. А, в момента, във всяка една нова технология, която аз почна да влизам, преди четях книги, ползвах консултанти, които да са много навътре в темата. В момента за повечето неща си говоря с чат GPT. Защо това е много по-ефективен подход от това да говоря с човек? В началото аз не знам нищо и дори хора като мен, които не са особено притеснителни, изпитвам някакъв дискомфорт да седна при някакъв човек и да почна да го разпитвам, когато съм на Нулата, когато не разбирам, когато трябва нон-стоп да го прекъсвам, да ми дообяснявам. Да когато почна да си говоря с чат GPT, мога много точно да контролирам темпото, с което той ми отговаря на въпросите. Давам пример, ако той ми отговаря прекалено подробно, аз му казвам дай по-накратко. И той почва да ми го обяснява по-накратко. Ако обяснението не ми е достатъчно информативно, казвам, къде да задълбая. Във всеки един момент аз контролирам този процес и отскоро съм започнал да, да правя това нещо, за да си подобря английския. И ти давам пример. 30-40 минутна сесия, в която аз го карам да ме поставя в различни ситуации. Замисли се колко трудно би било на един учител по английски да превключва на теми, които дори не е особено запознат. Примерно искам да си говорим за личностно развитие. Просто на английски. Както си говоря на абсолютно свободна тема с него, в един момент му казвам, а сега всъщност нека си упражнявам глаголните времена. Той ме пита кои глаголни времена, оточняваме кои, той почва да ме изпитва на тях и да ме поправя какво не правя правилно. Другото нещо, което всеки един учител по английски би се гръмнал, ако му го кажа. Аз му казвам, а сега искам да ми задаваш въпроси от английски B1. И той почва да ми задава въпроси със сложност B1. След това казвам, на аз тук май се много добре, я ми дай от C1. И той почва да ми задава въпроси от C1. Този тип персонализирано изживяване, ти можеш да го постигнеш, но много трудно можеш да намериш толкова търпелив човек. Всички познаваме някой учител, който е бил перфектен, който ни е вдъхновил, който ни е учил. Но за съжаление познаваме и такива, които не са били такива. Аз мятам, че всеки един от нас е различен и един учител за мен ще бъде супер, за тебе няма да бъде супер. Благодарение на начина по който ти можеш да имперсонализираш изкуствения интелект, в случая говоря конкретно за нещо, което и в момента може да се ползва като чат GPT, това автоматически аз мога да му кажа как искам той да работи с мене, как да ми обяснява, колко добре. И ще ти дам пример. Много често чувам коментар, аз го питах чат GPT кога, примерно е, айде, българската държава няма да сбърка, но някакво събитие и той сбърка. Ще ти дам следния пример, може да му кажеш в момента на чат GPT. Кажи ми този факт, но преди това го провери в интернет. И той автоматично първо ще гугълне, ще събере информацията, ще я намери в Википедия, ще я смачка, ще я осмисли и ще ти отговори като въпрос. Така че аз мятам, че това изживяване, дали ще продължиме да ходиме на училище, ще продължиме. Но огромната част от личната самоподготовка ще бъде изместена от, от изкуствения интелект. Тук сега се замислих, че ако си говориш, може би трябваше да задам въпроса с детските учители. Ако бях само за, дали, за детски учител, дали ще, ще повлияе. Ами, за детски, децата, за, за... До... за детски учител ще повлияе. А... Ще окаже така всеки път ще припомням, няма да са 100%, но ти ще си вземеш един час учител за детето си, за да има човешкия контакт, човешката комуникация, въпреки че мисля, че и в тази посока може да поспориме а, дали по някоя компютъра не е по-човек от хората. А, но в следващия момент се замисли детето колко много ще се забавлява. Когато му дадох на сина ми да си говори с чат GPT, му казах само, че си говори на английски и той беше, а може ли да го разпитвам за коли? И аз му казах, може. И Той, коя е най-бързата кола? Чат GPT каза, ти не си прав, почна да си спори с него и той, ама истински си говори с него, все едно не е компютър. Ама истински, аз в един момент го ръчкам, викам, ама тати стига си спорил, той е такъв се е разпалял, ама той не е прав, и... но това го правеше на английски. Добре. Ако сте съгласни с нейното на Мони, може пак да пишете в коментарите да видя. Добре, така втора професия тогава също е интересна. М -м Художник. Хората на изкуството. Това, е, а, това ми е изключително, изключително забавно. Когато някой каже изкуствен интелект, той супер, ама той няма фантазия. Всъщност в изкуствения интелект е интегрирана фантазията на милиони хора. И ще ти задам така подвеждащо въпроса. Ако ти не си виждал билиони картини, и ако ти дам милионни първата, ама ти не си видял първите един милион, за тебе лично има ли значение тази картина дали прилича на една от предишния един милион, или е нещо абсолютно ново? Не, съм го виждал. Точно така. Това до което се докосваме, защото в момента изкуственият интелект, който е обучаван върху буквално до всички картини, които са достъпни, били през интернет по всякаква форма, той е видял такова количество изкуство, че той има компрометирана фантазия. Най-вероятно той не измисля нищо ново, но той комбинира милиони вече съществуващи неща. И нека си зададем въпроса, какво представлява нашата фантазия или какво представлява фантазията на един художник. Обикновено художниците са хора, които се интересуват изкуство. Те са гледали различни знаменити хора. И на базата на това, че той е гледал Леонардо да Винчи, гледал е примерно Пикасо, гледал е други художници, един момент неговия мозък е направил някаква комбинация от всички неща, които си видял, плюс зависимост дали не е употребявал някакви наркотици, в главата му се поражда нещо ново и той го изразява. И отново ще задам подвеждащия въпрос. Ако един художник нарисува нещо, би ли се обзаложил, че аз няма да намера картина, която прилича страшно много на тази картина, някъде другаде по света. Били се обзаложил да кажеш, аз съм 100% сигурен, че такова нещо другаде никога не е рисувано. Аз съм гледал и цапаници, там където са супер извънземни и, и, всички се... Аз, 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 не, бих, не бих се обзаложил. Най-вероятно някъде другаде някой по света е направил някаква цапаница, тя може да не е същата, ама да е много сходна. И... А... Това, което се случва, е, че аз съм човек, който е компютърчия. Душевността на рисунъка, защото пък сестра ми е художник и тя ще си пререже вените, докато слуша тези ми глупости, които говоря, тя ще заговори за енергия, за усещане, за чувства. Майка ми, която разбира от изкуство, тя ще ти обясни, че той няма нищо общо и че картината е. Аз, моя практичен, рационален мозък, казва, че те изпитва това нещо, защото те просто са хора, които успяват да се потопат в а, цялата тази магия на, на епохата, на хората. Но ако това нещо бъде фалшиво създадено от изкуствен интелект и ти не знаеш, те ще изпитат същите неща. И това вече е доказано. А, имаше огромен скандал, в който някакъв конкурс беше спечеляла картина, която е генерирана с изкуствен интелект. И отново ще ти задам въпроса, който отново е риторичен. Ти би ли се обзаложил с мене, ако ти дам 10 картини, 5 нарисувани от изкуствен интелект? и пет нарисувани от истински хора, художници, че ще разпознаеш безпогрешно, кои пет от кой са нарисувани. Е, със сигурност няма, особено човек от мен, който не разбират изкуство. Ми аз съм готов да се обзаложа, че хора, които разбират, няма да успеят. Може би хората, които имат някакъв шанс да успеят, е не хора, които разбират от изкуство, а хора, които разбират от алгоритмите и ще успеят да намерят някакви артефакти в... Uh, самите картини, които да да, да разпознават, да, че стива. това е генерирано от компютър. Знаеш какво се замислих сега? Ние хубаво си говорим, че това много ще навлезе, много ще се ползва. Аз пък даже почвам да си мисля, че художниците, които могат да рисуват, може би ще имат доста по-голям, как да кажа, обем от поръчки неща, които да правят, но говоря за художници, които рисуват на ръка. А не тези, които са го правят на компютър. Ами това Д... са... Дали това не е по-скоро завоя за... в тази област за Мине Аз ще аз, аз ти кажа по-генерално, -по ще задам въпроса. Това, че компютър ще мога да рисува по този начин, това лошо или хубаво е? Защото, защото, а, реално, основната цел на човечеството е ние да произвеждаме блага и да, продъл... и да подобряваме продуктивността си. Колкото повече подобряваме продуктивността си във всички професии, толкова повече като цяло човечество ще живееме по-добре. Ще имаме храна за гладуващите, ще имаме а, минимален базистен доход, живот и здраве някой ден. Всичките тия блага, които ги създаваме, и когато успееме, Изкуственият интелект да създава много повече блага, ако го ползваме правилно, това не е задължително лошо. А дали се появят бутикови стоки, то очевидно, че се появат нали, частта, в която ти си кажеш, не, не, аз искам това нещо да е нарисувано от човек, защото това носи специална стоеност, както в момента е супер популярно сред храните, нали, никой не иска. А... Готовите стоки, казват и този хляб струва 10 лева, защото е ръчно месен. Yeah. Ето, пак показваме пък и други ниши. Добре, това е за художниците. Ето тук ще имам подкрепа на публиката. Юрист. И такъв епизод има в канала. Както виждате, аз доста от епизодите да Ми, имаме. Юрист, снимани... аз ще го прочета по. Даже ще го погледна от няколко ъгъла. Адвокат, съдя и а, дори, дори нотариус. За българското право ще бъде с една идея по-сложно, но конкретно за щатското право аз не мога да се сета. Кой юрист, а, кой адвокат ще успее да бие изкуствения интелект в това, тъй като щатската система е на базата на прецеденти. Има милиони дела, които са завършили, щом някой съдя е отсъдил сходно дело, ти трябва да отсъдиш по сходен начин и се търсят аналогии. Кой мислиш, че има по-голям шанс да намери тези аналогии? един изкуствен интелект, който има в паметта си всичките тия милиони и всеки път ти като го питаш за някакъв казус, той преравя всичките тия дела, търси аналогиите, дава ти конкретните дела или един добър адвокат с 30 години трудов стаж. В момента а, въпросните LM модели, какъвто е чат GPT, показва, че в този critical reasoning, това правене на аналогии е на е едно изключително, изключително добро ниво и съвсем скоро ще бъде на ниво, в което според мен ще бие 99% от хората. В момента примерно бие 90% от хората, но да кажем, че тия най-добрите, те са тия топ специалистите. Сега ще задам следния въпрос. Какво прави един съдия? Съдя взима едни факти и, и ги наслагва тия факти на едни закони и отсъжда. Той трябва да е безпристрастен. На конкретни факти, с конкретни правила, трябва да вземе конкретно решение. Кой според тебе може да бъде по-безпристрастен? Един изкуствен интелект, който прочита всичките закони, знае в паметта си всичките закони, знае всичките прецеденти знае всичките факти и ги наслагва и след това се обосновава много хубаво този факт и ти прави едно изложение, изима решение или хора, които дори не говориме за корупция, говориме за чиста субективност на, на това как, какво усещане ти имаш към ситуацията. Това аз пък имам усещането, че в България ще <laughs> се направят чудеса и няма да се използва. Това ще го заклеим, както с Юбер, че сега наскоро да нали, се завъртя такава тема. Нали. Те тръгаха хората да правят нещо, казахме не, тук такситата, данъци и така нататък. Значи това нещо, което може да тръгне да, а, така, да даде нещо обективно на база данни, <laughs> никакъв шанс <laughs> в България да го виждам аз, да мога да се разреши да кажем, е, че при нас ще стане малко по-трудничко и по-бавничко. А, аз няма да съм жив, докато <laughs> дойде този момент. А, а, тук има нещо такова, вметвам го, че бе, нашето законодателство е по-различно, нашето еди, какво си е по-различно, нашето, а винаги ние сме малко по-различни. Не, не, те са различни. Ние не сме, не сме по-различни да сме Българи и всички останали, а те мислят, че ние се базираме на римското право, а, а, щатите не знам няко някакво англосаксонско ли е, ще говоря глупости, от, от, право не разбирам. Не, бе, по-скоро за гледна точка, че видиш ли то... Ми, не, не, то не е по-различно. Значи, то е по-различно до толкова, доколкото в момента чат GPT е добър за западните неща, защото е захранено с тия данни. Обаче в момента, в който му дадеш всичките български закони и вече имаш Имаш а... въпросната система, която изчела всичките български закони и му кажеш, ти се базирай само на тези български закони, той ще почне да се справя достатъчно, достатъчно добре. Тук, а... ще, тук ще ти потвърда, искам и се да не ти потвърждавам, <мългарски> защото го пробвах с българския с вариант. И наистина го питах за някакви неща от типа на съм на труда, на нещо, да. с което най-често съм имал досек. И просто ми беше интересно, защото така по една и друга причина знам някакви числа и буквички. И като го питам, кажи ми за еди, си, еди кой си член, какво значи, какво прави. И той си ми го изкарва и е истина. Т.е. даже не ми е нужно да... Това за BGPT, това да, да. Ами... А, а това е в самото начало, нали? А, ние сме много-много много в началото. Да. Намери да. си го много истински, защото съм просто. Няма причина да не може. Няма причина да не може при положение, че тези модели показват, че могат да а, четат и сумаризират и анализират а, текст. Тук вече въпрос е на чисто технически пречки, колко е голям този текст, колко може да вниква, но ако не е ще е утре. Добре. Казах, тук само сега си говорим за някакви данни и някакви неща, ще взема да мина на на нещо друго да разнообразим. Сега ние сме така готи народ, който обича да се забавлява. Обичаме петък, събата, неделя. А и си го обичаме. И ходим, забавляваме се по някакви дискотеки, някакви места, така че музикант, как ще точно те го айде, не да го замени, ама така ще му навлезе Не съм сигурен. За Дрейк ли ставаше дума? Имаше някакъв а, спомен? Няма, аз музикален. Но а, ще ти кажа така. В момента има експерименти, в които успяват да клонират експ... изпълнител, с... включително с... с тяхно знание. И парчето е абсолютно, абсолютно сравнимо с тяхното. А, има... има услуги в момента, които са Публично достъпни, които генерират песни, които включително пеят на български, на английски, ти му казваш каква песен искаш и то ти я прави. Това в моите ръце не е кой знае какъв инструмент, защото ти като нямаш усещането ще, ще генерирам кичи така нататък. Тези инструменти, когато попаднат в ръцете на хора, които могат да работят с тях, а, сега ще кажа, а, гледах YouTube клипчета на човек, който дори не е супер специалист, но а, има познания в областта и нещата, които той направи в рамките на 30-40 минути, а, бяха абсолютно шокиращи. Uh, в момента има технологии, които позволяват първо да клонираш глас, т.е. да направиш гласа на някой на базата на предишни негови uh, говори, изпълнители. Има огромни банки с гласа на Дел и на кой ли не. Следващата стъпка е, че в момента има технология, която ти му даваш нотите и този глас пее по тия ноти. Включително адски много неща и пак се намираме в много-много началото. И а, тъй като днеска ползвам този похват, при положение, че всеки път, когато разбереме за някоя популярна българска песен, в повече случаи чалга песен, която е супер популярна, и видиш ли се се оказва, че тя не била българска, била гръцка, или била сръбска, и те са взели правата и са я преизпълнили по някакъв начин. А, повярвай ми тази дейност, изкуственият интелект да вземе една гръцка песен, на която ти си взел правата, да направиш български тексти, да я изпееш. Доста, доста травялна задача. И сега дали това ще замени усещането да ти пее Азис на ушенце, не, няма да го замени, но а, чисто технически от музикална гледна точка ще бъде същото. Ако ни гледа този сторадо, човек, нещата му ти е да е добре, <laughs> той ще си остане. Той, знам, много хора го харесват. Прави наскоро голям концерт. Добре, с това с музикантите. Да, пак го има това с като с художниците. Че, бе, точно, кеф е лето да ти го пе, живо е. и така нататък. Различно е. Си... А, всъщност ти, ти, знаеш ли, че има а, корейска такава, мисля, че е, е, как се казва, банда, гърус банда. М така. а, такава цяла състав. Да. Пак не Прах правилната дума. Да, Сети се за да, говоря, да. които не съществуват, които са изцяло компютърно генерирани са звезди в Корея. Огромна такава, имат изнасят концерти, да. те са компютърно генерирани. Изцяло няма, тези тези персонажи, не са прототип на някои, а просто не съществуват. Не съществува. И те са много успешни и правят музика. А, тук не говорим, че не е изкуственият интелект е създал песните им. Просто те са изцяло комерциален продукт събрали с едни музиканти разбиращи от как се правят хитове как се прави музика и вместо да вземат някой да го направят звезда си направили компютърни а, виртуални такива okay, звезди. звезди да всичко ще стане виртуално добре така минахме през това учител художник юрист музикант. Ти казваш, че той ще влезе много AI-а, той ще променя професиите, ще изчезва даже някои професии със сигурност, както се е случило на, нали, много пъти, но човек си е човек и има нужда някакъв път да така, чисто човешки, да си каже каква е болката, нали, в България много често и се напиваме и после се mm -hmm. си споделяме и с приятел, и с роднината или с някой, но в един момент си изчакваме. За съжаление, това се случва и се обръщаме към психолозите. И такъв епизод има, не случайно са избрави в канала. Психолог, как го за мен? Ще си говориш чаджипти? Ми, ще ти дам два примера. Единият е научен експеримент, другия е домашен експеримент, нали за да аз да, съм човек, който обича да. Да проверявам многостранно нещата. Единият експеримент е не за психологическа помощ, а за лекарска помощ от, от AI спрямо доктори. Сравнение, чат-приложение, в което си чатиш де-факто западна услуга, в която ти пишеш на лекаря, абе имам хрема и ми се вие свят. И той ти дава съвети какво да правиш. Направил е експеримент с изкуствен интелект, и след това хората, които са говорили, е трябвало да ги оценят, без да знаят кога са говорили с хора, кога са говорили с изкуствен интелект. А, медицински, нещата изглеждат така, че компютъра се е справил с някакъв малък процент, беше по-добре. Знаеш ли в кое? Размазва хората. Имам предвид, че ако другите са статистически сходни резултатите, в кое размазва хората, може да я Имам някаква идея. И аз ще на база, ти го кажа. Към... Не, ще ти кажа Добре. направо, няма тема. В оценката за емпатия. Не, да беше моето предположение. <laughs> за емпатия. Значи, дали е фалшива? Дали е фейкната емпатия? Да, но чат GPT знае съвършено какво е правилно и емпатично отношение. Както и лекарите го знаят, но те го пренебрегват, защото работата им е тежка, имат лош ден, може да им се случи нещо. Тоест, когато аз и ти си комуникираме, много често аз знам чудесно какъв е правилният подход, как аз правилно да ти кажа нещо. Но зависимост от това какъв ми е деня, аз това няма да го спаза и понякога съм груб, неуважителен и какво ли още не. Изкуственият интелект, когато знае иска и иска и трябва да спазва това нещо, той винаги е такъв. И ще ти дам един пример за издънката на хората. И на изкуствения интелект, то беше много комична ситуация. Жена ми идва при мен и ми споделя, чисто женски такива драми, с една приятелка, какво станало. Аз отвратителни помъжки и казвам нещо, в което в момента в който и го казвам, я поглеждам и казвам, а, бе, знам, че не искаше това да чуеш. Извинявай, просто. Имах натоварен ден, знам какво искаш да чуеш. Викам, знаеш какво е най-тъпото? Че съм сигурен, че ако го беше написала на чат GPT, той ще, ще ти каже правилните реплики. Да. Пуснах чат GPT и викам, ето, питай го него да виж, че чат GPT е по емпатичен и по-читав от мъжът. <laughs> Зададе му същия въпрос, разказа му историята на мен, която ми разказа и той даде отговора, който трябваше аз да й дам, който аз като мъж, който вече съм на възраст, където знам, нали, че трябва да я разбера, да, аз но не го направих, защото ние имаме а, това, че знам какво трябва да направя, не значи, че винаги успявам да го направя. И всъщност се оказа, че компютърът е много по-емпатичен и много по правилно нещо и каза, отколкото аз. И тя чу от него това, което искаше да чуе. Да отидеме на психолога. Айде сега да си зададем въпроса какво прави психолога. Психолога на базата на това, което е учил, той изчел един куп книги за поведенчески какво. Ако аз отида и му кажа, че се е случило това нещо вкъщи, че жена им е с това, на базата на практиката, на базата на учебниците, които е прочел, на базата на всичко, което е научил от учителите си, той ще ми изгенерира някакви заучени фрази, които ти ще кажеш, той страхотно ме разбира. Не, той е научен да те разбира. Добре, не мислиш, че е доста логично, когато имаш един изкуствен интелект, който е прочел всичко на Фройд, който е изучил всичко от един куп психолози. Когато си му дал рамката, не просто, той знае всичко, а ти можеш да го имперсонализираш и да му кажеш не го гледай Фройд. Ние не искаме да си психолог като Фройд, искаме да си психолог като Еди Кой си. Той на базата на цялото това познание, когато ти му зададеш въпрос, той ще отговори по доста правилен начин. Единствената причина това да е малко по-далече във времето е заради това, че чисто от как да кажа, не от моралния, от по-скоро от юридически причини, ще се притесняват да рискуват създателите на такъв изкуствен интелект, хора, които в този момент са в проблематично състояние, да, да ги подложат на риска, нали? защото ако психологът сбърка, ще кажеш, човек бърк. Ако машината обаче в един момент му даде съвет, който ще влуши здравето му, затова в здравеопазването е много, много по-сложно ще стане. И аз обичам да давам примери с по травиални неща от типа рентгенологията. Какво прави един лекар, когато погледне една рентгенова снимка? На базата на целия си предишен опит, той знае и познава някакви патерни, че това нещо било изчупване или изглежда еди какво си. Как го е направил? Докато се учил, той е видял 50, 100, 200 рентгенови снимки. А няма ли да се справи по-добре изкуствен интелект, който е видял един билон рентгенови снимки. Би трябва обаче за психолог, аз имам друга теза. Добре. Чаджипти, в момента ти си говориш с него, той ти връща. Да. Да, сега направи как гласа, как му бил, пък, нали? Uh -huh. Супер. Обаче, точно при психолозите, ако да, човек има проблем, а, то проблем е кафе. Къв примерно, ползвам наркотици. И това е голям проблем, това почва да е така. Трябва да си говоря с психолог, защото това си е проблем. В случая, сега не знам как става, но намирам по някакъв начин психолог, отивам до него, сядаме, говорим си и той човек започва да следи моето състояние. Минаваме там, всяка седмица се виждаме, на две седмици се виждаме, на някакво време се виждаме. И си говорим и той знае какво се случва. И малко или много, ме познава чисто човешки, нали? Да. Защото, нали? При разговор с а, чат GPT, примерно, е много вероятно този пациент да лъже. Защото хора, които изпадат в някакви крайни състояния, те лъжат. Нали? Колко, а, примерно, той е ползвал наркотици. Не, не, аз само с, като, като излизам. Не, бе, ти си наркоман. Не, бе, аз само като излизам. Колко често излизаш? <съкък> Всеки ден. Нали? А, и почват да лъжат и казват не, така, не" и могат да дадат грешна информация към изкуствите, който ще върне грешна информация. Така и отново ще ти отговоря на въпроса с въпрос. Как хората познаваме, че един човек лъже, когато успеем да го познаем? По поведението му, начина колко му е напрегнат гласа, на къде гледа, и редица фактори, които. Хората, които се справят с това, овладяват. Кое мислиш, че има по-голям шанс да познае пациента дали лъже, ако говорим малко футуристично? Изкуствен интелект, който му следи 10 000 показатела на лицето, изкуствен интелект, който от тук може да познае дали ти се е покачил пулса, от вибрациите на гласа ти, познава в какво настроение си, или, но, тук да сложа, че има едно от нещата, в които е забранено, е всъщност е забранено по лицево разпознаване да следиш а, а, емоциите на хората и такива mm. състояния. Почти съм сигурен, че в Европейския съюз е забранено, Демек, да не можеш да кажеш в момента, в който. Нали, влезат някакви хора в офиса, кажеш те са щастливи, те са нещастни, но това, а, ще ти го кажа така, а, ти когато видиш един човек, а, обикновенно можеш да прецениш той дали е щастлив, дали е напрегнат, дали е притеснен. Аз, моето твърдение е, че с това нещо изкуствен интелект може да се справи не по-зле от хората, защото пак, когато види, един милион лица на притеснени хора, един милион лица на. Той ще успее да генерализира, да излече тази информация. И вече въпросът е дали ние ще прецениме дали да му дадеме тази сила да познава или да не познава, да я ползваме или да я ползваме. И така. Добре. И за да довърша футуристичния разказ за един човек, който има нужда от помощ, може да има нужда да говори с компютър, защото ти имаш проблеми, в които може би ще е много трудно да ги споделиш на човек. Примерно, имаш сексуални проблеми. Да отидеш на сексуалка, да отидеш да кажеш на сексуалка, че имаш сексуални проблеми, много по-трудно ще потърсиш помощ, отколкото ако от другата страна седи изкуствен интелект, който ще му кажеш и той ще ти отговори. Това решава Част от случаите. Контрапример е да кажеш, не, аз имам нужда да говоря с истински човек. И аз ти задавам следния въпрос. Ако в момента вече сме близо и след. Няма да спекулирам след колко време, но да приеме, че се случи. Ако ти по телефона в момента говори с изкуствен интелект, който нямаш, ама абсолютно е неразличим, ти не можеш да познаеш дали говориш с изкуствен интелект или с човек и ще ти реши проблема. В крайна сметка има ли значение дали това е изкуствен интелект или е човек? Тук ми харесва те за притеснението, защото в България сигурно това да кажеш отивам на психолог, психиатър, да. На всичките варианти, на психоанализа дори. Uh, преди COVID беше намисливо след COVID смятам че нещата са малко в по-добрия вариант uh, и нали не е толкова па странно да го чуеш това нещо и всъщност това е готина точка че ако пък премахне се премахна тази бариера много повече хора ще потърсят помощ да и другото нещо е че а, ще направиш много неща ще ги направиш достъпни защото ще ти задам въпроса колко Хора могат да си позволят в момента в България да отидат на психолог. Те ще кажат, това са проблеми на богатите. Как аз ще дам 50 лева, 100 лева на час за някой ми е психолог? Аз ако имах 100 лева. Си... Не. Така че а, през цялото време, когато говорим за заменяне на професии, си представи, че това дава огромен шанс за достъпност на хора, които не са имали достъп, защото не могат да си позволят до такива специалисти да ще получат достъп. Супер. Добре. Психолозите. Така. Дай сега от тези, които минахме през музиканти, психолози. Чакай сега тук един. Ще ги вържат тия двете теми, че в последно време има много мемета по случай и шегички. Започвам с тези хора, програмистите. А, ми по твоята те, тема, как се. Те, казва? По моята тема, нещата с програмистите изглеждат така. Аз ще цитирам а, ceo то на изпълнителния директор на NVIDIA, който, имайки предвид, че произвеждат картите, с които се смята целият изкуствен, всичките алгоритми в момента се въртат върху хардвер, който те произвеждат. И най-вероятно е в комуникация с всички, които произвеждат нещо в този бранш. А, той има най-крайната гледна точка, която съм чувал по въпрос. Сега ще го цитирам, не казвам, че това е моята гледна точка. Неговата гледна точка в прав текст беше, не се отчете да програмирате, няма никакъв смисъл, съвсем скоро няма да има нужда от програмиране. А, това не значи, че няма да има нужда от алгоритмично мислене. И ще ги разделя нещата на две части. Програмистът от една страна е човек, който пише програмния код. От друга страна е човекът, който успява по зададена задача да измисли и да структурира заданието и алгоритъма, така че това нещо да се случи. В първата част компютрите със сигурност ще достигнат ниво, в което програмния език няма да има никакво значение. Ти ще трябва да изразиш мислите си и това ще напише код, на който език е нужно а, с въпросната програма. Самото измисляне на глобалната рамка на програмата, аз и мисля, че сме още доста далече това да се случва без програмисти, но според ceo то на Nvidia той мисли друго. Тук аз съм, се различавам а, по мнение с него. А, към днешна дата, а, да кажем, че GPT може да хване едни 20-30% от задълженията на програмиста и да ги умножи по 3-4-5 пъти по-бързо да ги прави. А, имам неща, които ги прави стотици пъти по-бързо. Давам ти пример. Uh, след като получих в моя подкаст, за който може да отидете и да се абонирате, uh, че трябва да. Uh, не трябва, uh, имат желание хората да го гледат в Spotify. За тази цел аз трябваше да си хвана всичките видеа, които са ми в YouTube вече качени, да ги сваля от YouTube, да ги направя в примерно в MP3 формат, освен това да си сваля всичките текущи тъмнели да си взема описанията и да ги кача в Spotify. Да изрежеш да. Нелите, защото те са различни като от едната да. платформа в друга. Да. И сега. Идва тази задача. Единия вариант е на ръка, другата задача някой да го каже. Застанах, помислих малко и си казах, в крайна сметка, аз съм програмист. Ама програмист, който не пише код, а само поправя кода. И му написах на чат GPT. аз даже ти пратих на тебе текста, на чат GPT му казах така, искам да ми напишеш питон скрипт, който да по зададен YouTube канал да даунлоудне всички а, видеоклипове от там, да, не видеоклиповете, да извади звукът от всички видеоклипове, да свали всички тъмнели, да свали всички описания. Освен това, му казах още, ама в такъв да. и то на български, а, написа код. От трети или четвърти път този код проработи. Имаше проблеми, не стана от първи път. т.е. ако ти го беше взел, ти нямаше да знаеш какво да оправиш. С моите програмистски познания, аз успях за около 10 минути, 15, заедно с чат GPT да напишем този код, да го пусна, да го изпълна и в момента в лаптопа си имам една папка с директориите от моят YouTube канал, всичките видя в а, изваден звук в MP3, тъмнелите, които в момента ще му кажа на, тъй като няма ми се ресайзва, ще кажа направи ми ги на квадрат и така нататък. Но а, има задачи, които ги ускорява по 100. Има задачи, които не мога да ти помогне въобще, но там, на където сме се запътили е, че а, разликата ще е огромна. Добре, къс програмистите, да, аз, може би точката, която а, имаме, че сме много далече, точно от хората, които имат това мислене. И, и опита, който са придобили ми той добри много обича да казва, да обобщава, ще страдат. Едните хора ще го приемат и ще почнат да го ползват. И със сигурност ние ползваме в видеята си кликбейта, че AI ще ти вземе работата. За мен е по-правилното послание, по-скоро че ти благодарение на AI ще станеш толкова добър, че ще вземеш на други хора да, на работата. <сък> Добре, продължаваме тогава с търсенето. Uh, казах, че ги обвързвам двете теми, защото има много майтапи mm -hmm. ако от това се случи, uh, както е казал този на NVIDIA, че крайно mm -hmm. чето е програмиране, защото ни един програмист няма да трябва и някакви така пичове, пишат разни форуми, аме какво толкова е, се притеснявате, ще почка G или там бояджи, даже може да го, да го вършим така. Плъчка G да, и бояджи. Те, да. защото вече почка g взимат колкото програмистите. Повече. Та и повече, повече. Да. да. Еми, а, имах, участвах в един друг подкаст при Сашо Кадиев в кариер шоу, а, където нали, говорих на финала 10 на минути за AI и там имаше един коментар, Абе, говориш ми за AI, а той не може да ми нареди плочките в банята. А, постарах се да му отговоря на човека, като му дадох референции къде да, как да напише името на робота в а, Google. И към днешна дата има роботи, които могат да слагат плочки. Могат да слагат плочки, то на вертикална стена могат да слагат плочки. Uh, има роботи, които могат да шпакловат, има роботи, които могат да боядисват. И това го имаме към днешна дата, дори с технологиите от преди това. Всичко е въпрос на, на, на рентабилност. Uh, дали има рентабилност робот да сложи плочките на 3 квадратовата баня? Не няма и те роботи трябва да са много прецизни и ще е много сложно. А, тъй като не веднъж съм водил тази дискусия и конкретно с плочкаджиите Джиите съм дал за пример, а, действително в една малка баня метър на метър ще бъде сложно това да се случи. Но това няма значение. Защото когато трябва да направиш един мол и да сложиш няколко хиляди квадратни метра плочки, за което може да си представиш колко майстори отиват там да ги слагат. И когато се окаже, че има машина, която може да ги сложи тези плочки, всъщност няма 100% от майсторите на плочки, но огромна част от тях ще бъде заменена с а, машини и а, като добава, освен всичко това, че а, има машини, които могат да слагат паваж, бордюри. Има успешни опити, в които буквално 3D принтират сграда. Т.е. една машина лее бетон под определена форма и я наслагва по чертеж. Всичките тия неща вече чукат на вратата, не са достигнали до масови размери, не са достигнали до до тях, защото имаме цена на технологията. Развивайки изкуствен интелект и конкретно компютър вижена, който наистина прави смазващо развитие последните години, нещата ще стигнат до там, че мисля, че за всички нас е безспорно, че е, машините са много по-прецизни от нас. Не случайно най-сложните операции се ползват роботи, където трябва там микрони при положение, че машина може да изпечата няколко милиарда транзистора на или милиони или бяха, май милиони, няколко милиона транзистора, върху е така плочка, имаш няколко милиона транзистора, е па да успее да сложи плочки метър на метър. Айде, пътна инфраструктура. Ещата. Скоро а, има но, но, мисля, че нещо, което няма да успее да се е не съществува нито човек, нито технология на света, която да мога да нареди жълтите павета пред парламента. Нали? Това, това вече Та е там, там не може нищо да се направи. А, скоро има избори, така че там следващите управляващите или там които се появяват сега е момента, че сега както разкажеш почвам се се замислям за асфалтиране и всякакви такива, че това ако минава през машина, т.е. мери какво е сложено и къде е сложено. Бе. Ужас. Какво ще правят тия хора? Направо не ги виждам. Добре, продължавам да търся. Се ще, те удара, няма, няма да стане така. Е, това в България не да стане. Тук съм си записал шофьор. Тук може и пилот на самолета, бе, човек, който управлява Превозно средство. Човек, който управлява превозно средство, сега със сигурност а, за съжаление, ако в западния свят това се случи следващите 5-10 години, при наше се случи след 20, защото ние Плъде. ползваме автопарка на 10 години на трябва да, да станат. Много, много интересни са размислите. е тази тема ми е изключително интересна. Включително как се промени градската среда, ако 100% от автомобилите са в автономни. И ще ти дам следния пример. Няма да има светофари, а си представи едно кръстовище, в което, ако колите са в комуникация помежду си, ще могат да се разминат едната така с 70 км, другата с 90 и си представи как те се разминават на ей такова разстояние. Защото тази задача, чисто математически, чисто физически, не е сложна за смятане. Звучи много плашещо. <laughs> със сигурност ще, ще мине време преди ти да посмееш да влезеш в такава кола или който и да да го позволи. Но а, това рано или късно ще се случи. И в момента, както и в. съм така. Накратко в тази тема, защото в миналия епизод доста говорих по тази тема. Първо се автоматизират а, камионите от точка до точка, после няма, няма смисъл да влизам в детали. Гледайте предишния епизод. Да, гледайте предишния епизод, там съм го обяснил доста, а, доста подробно. Това, което е интересно, за което може би огромна част от хората не знаят че знаеш ли кой е един от, една от най-гадните неща в пилотската професия? Ми е споделял не на мен лично, един приятел ми разказа, че си е говорил с пилот и той му е казал, е, това му е най-гадно в пилотската професия. Мерахме да покана пилот на самолет, за да, да разкаже как се не. става пилот, защото там е. Сил е гадното, че има много от такива е, неща, които той не прави. Ами, най-гадното нещо е че имат задължителен брой на определен брой кацания са дълъжни да кацнат на автопилот. Тоест нещо, което ти е най-плашещо, защото а, потенциалните а, инциденти в повече случаи се случват или при кацане, да, или излитане. при излитане. Тогава е най-рисково и пилотите имат норма, в която е Дъжен да кацне на определен брой полети, е дълъжен да кацне на автопилот. И те изпитват доста сериозен дискомфорт, защото ти си в самолета, той знаеш, че каца, ама, сега летиш с едно чудовище и трябва да кацнеш на автопилот. Така че а, самолетите всъщност в по-голямата част от времето се движат на автопилот. Целият им полет той е на автопилот имаше едно излитане и кацане, което също може да справи на, на автопилота. Да, там няма да изчезне професията, защото винаги ще трябва да има един На кой който... да му пляскат? <laughs> <laughs> Не, защото ако се случи нещо с машината, да може да. на ръчно управление да, да можеш да, да поемеш. Добре, това е с пилота. М а, знаеш какво прави пилота, като се случи, каквото и да е било по протокол? А, гледа протокола, ще е да кажа. Аз. Да, точно така. Значи пилотът. В момента, в който се случи нещо е длъжен да си прочете документация, то няма право да е. И, да. И, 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 и сега се замисли колко по-бързо един изкуствен интелект ще прегледа документацията, когато се случи нещо и колко повече варианти мога да проиграе в момента, в който се случи нещо. Това я съм го чел по това, че под, под стрес нали, в даната ситуация може да вземеш грешно решение, и затова след да, е това нещо. Да, нали, не мислиш, ами само следваш да. нали, каквото е написано. Тук сега се замислих за нещо, което и ти участваше, ама не знаеш. А, преди години ти си купи един автомобил, дето нали, и качава, сега ти покажа каква кола и, и качах ти покажа тук какъв номер прави в кола и тази кола се паркираше сама. Mm -hmm. Аз за първи път тогава, това беше все пак преди някакви години. Да, видях как се върти волана сам. Видях, не, аз си го спомням, защото ти беше гледай, гледай и натисна дистанционно, беше колата запали. Брън, и си такъв, бе хубаво. Ти виждаш, че няма никой, нали? В следващия момент колата тръгна и сви. И в този момент аз бях такъв, е, баси плашещото, нали? Защото все едно очаквах нещо да, да подскочи, да се, върне. Об... Да върна. Нали? Супер странно, защото тя сама се движи, нали? Което наистина това... докато свикнаме да, да, се случва, с нашите пътища не се притесняйте, говорим за пъде 100 години. Така, добре. Чакай сега нещо по-така да, да видим, нещо, което е по-често по се случва. Така да виждаш в ежедневието си. Продавач-консултант. На всяка има продавач-консултанти. Няма да казвам айде сега големите вериги за, за техника, да не им правим реклама. Ако иска такава реклама, <laughs> обърнете се към мен. На всяка имаш продавач-консултант. За всеки един мол имаш продавач-консултант. Ами, аз ще започна от... От някъде, където е нали, продавач, с който искаш да си поговори, за да ти обясни някакви предимства, недостатъци. Ако ти отидеш в един магазин и искаш да си купиш лаптоп, примерно, искаш да. да си купиш лаптоп, ти имаш някакви изисквания. Освен, че имаш някакви изисквания, има някакви десетки, стотици модели, които отговарят на тия изисквания или не отговарят. Отново ще ти задам въпроса така. Ти кой мислиш, че по-добре ще ти свърши работата? Един човек, който що го да е запознат с моделите, ама не ги знае на изус. Горе-долу е свикнал да си комуникира с хора, ама не е сигурно, че ще познае тебе какво искаш или един изкуствен интелект, който има всички възможни модели, знае до най-малкия детайл разликите, изчебе всички ревюта в интернет за различните лаптопи, включително BGMA, мама, и ти му зададеш въпрос и той дали ще успее да ти зададе правилните въпроси, за какво ще го ползваш, за какви са случаите. А, аз мисля, че а... Конкретно всичките, цялата тази миграция, която и в България се случва, виждаме вече по супермаркетите се появява възможност за автоматично чекиране и евентуално тебе би ти потребвало какво има место да питаш някой продавач, а бе това колко струва, си забелязал, мисля, че в метро има такива да провериш цената, грамажа, да го провериш. Когато ти имаш, представи си, за какво ти се налага в Лидъл да търсиш хората, да попиташ нещо къде е. Обикновено, къде е сирена от такива хора като нас, които по-рядко... питам за да, зеленчуците. Да. Да, да. <laughs> за зеленчуците не ги да, знаеш да, къде да. са. А, става въпрос, че ако ти имаш в магазина на 20 места, терминал, в който с глас мога да кажеш къде е или кое си и някой с човешки глас или с картинка ти покаже и това няма да има нужда. И когато добавим в момента голям проблем на магазините са им кражбите от магазините и то не в България, в световен мащаб четох е статия, че а, дават назаден от касите за самостоятелно чекиране заради а, високите загуби от кражби. И сега си представи обаче, че има изкуствен интелект, който те гледа много внимателно и преценява и отговаря на въпроса този клиент, чекира ли всичките неща, защото в момента такава технология няма. В момента, в който се появи технология, която може да гарантира, че няма да се случат и кражбите, много е малка стоиността на продавач-консултант. Защото всеки път, като ми задаваш този въпрос, ти си визуализираш в тебе най-добрия продавач, консултант, който някога си имал, човек, който страхотно си е свършил работата. За огромно съжаление, ние тънеме в свят на посредственост. Живееме в свят на... от посредствени хора. И всеки един от нас, когато се сблъска с този най-добрия консултант, продавач, най-добрия в професията си, yeah. ние сме вау! Yeah. Wow препоръчваме го, той е страхотен, но в огромна част от случаите судриме в хора, които нито ще успеят да ти обяснат какъв лаптоп ти трябва, нито къде са зеленчуците в Lidl. Да, също сега пак имах така готина случка с жени, рожден ден, чува се какво да изема, нали аз пак типичният мъж, дето грам не разбирам тия женските козметики и влизам в такъв магазин, където съм такъв, гледам, гледам... Съ... Всичко е еднакво. Да, след две минути съм такъв. Аз от лак за коса и червило съм и еднакви неща, не знам за какво се ползвам. И съм такъв, абе, аз ще си питам и така на момичете ми. Така и така, бе, тук гледам някакви работи, кажи ми, нали... Ето тук гледа гледам някакви там комплекти имаше, изглеждаха ми големи не за друго. И аз към, имаше някакво yeah. варианта и аз взех розови, защото съм такъв за момиченца. И розовото и съм такъв. Абе, това ли е нали, нали добрия избор? Нали, разказвам, че е за жена Че yeah. И тя така, а да, супер е, супер е това. Аз а това другите неща, тя Абе, добре това. <laughs> нали, горето, да. Нито разбрах кой има в другите, нито е Ами и тук пак опираме на, на емпатията и на желанието да ти помогнат. Когато имаш един изкуствен интелект, който е програмиран да бъде емпатичен, да бъде възпитан, да ти бъде полезен, той ще ти бъде полезен. Когато имаш а, служител, който си има с неговите си проблеми и ти не знаеш какво му се е случило, дори не, не искам да, да вина хората, че задължително на него мога да му се е случило мога да е получил ужасна новина две минути преди ти да го и въобще да не му е до тебе но в крайна сметка от гледна точка на това ти да бъдеш обслужен по най-добрия начин пак се окаже, че в колкото и така футуристично и крайно да звуча, ще бъдеш по-добре обслужен от машина. Да. И може би ще дадеш по решение, защото се някой път подвеждат дали от глупост, дали от таргет, дали от нещо друго е... Добре, не ми... Само добрите продавачко остатъч ще останат. Така, продължавам да търся нещо, което по... Актьор. Са актьора, филми, в, в театъра, е, в театъра това е изкуство, може би театъра. Трябва да отидеме много надалече. Разбрах, че не си гледал Westworld. Уърлд. Да. Трябва да го гледаш. Записвам си се в Туду. Много, много е добър. А, за да направим хуманоидни роботи, неразличими от хората, със сигурност ще минат доста години. по доста години вече прогнозите ми почват така да се разклащат С... много. Какво значи доста? А, но да си поговориме за актьори. Доколкото знам. А, вече се случва, че а, от бър, бързи яростни главния герой, който почина, да. до направиха филма без него, въпреки че и той си е там. Така ли? Да. А, тоест, а, и в момента той... има. Ма, да не е записано, преди това. Не, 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 не. не. Тоест, Направих, не, това е да, трябвало да. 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 И, и в момента се правят такива неща. А, но в тази посока OpenAI публикуваха едни видеа от сора техен модел за генериране на видеа, които в момента не съм чел обосновката, излезнаха така, дебънкнаха ги че. Абе не са генерирани с ОРИ, имаше доказателство защо не са генерирани, но твърда, те твърдят, че са 100% генерирани с, от изкуствен интелект. Това са едни видеа, които ти виждаш ни сцени, които ти никога не би предположил, че те не са снимани. На какво разстояние сме от това нещо, ми е трудно да ти кажа. Със сигурност доста по-близко е да направим виртуален клонинг на актьор. Защото, когато ти хванеш един актьор и буквално на базата на негови видеа, тази задача вече не изглежда нерешима, тя е решима и отивайки в, в посоката изкуство, сега Ао Пачино си Ао Пачино, Робер Де Ниро си е Робер Де Ниро. Но се замисли, че в този филм има още един куп статисти, един куп хора с епизодични роли, които срис да обида жената, която в някой филм или мъжът, който му продава в бензиностанцията едно кибриче, има нейните или неговите две минути слава в интеракцията с Робърт Де Ниро. Може би този актьор ще може да бъде много лесно заменим. А, това, това, което е по-интересно, по е, че когато си говорим за Зао Пачино, за Робер Дениро, за, за актьорите, които са много големи, те имат някакво страхотно присъствие. И ако бъдем пак а, футуристи, аз бих казал така, най-вероятно изкуственият интелект с генеративните модели, обобщаването ще успеят да извлекат какво ни харесва в него. И, и в момента е, ти можеш да направиш изображение, което да кажеш искам мъж, който изглежда като брат Пит, ама е здрав като Вин Дизел. И то разбира какво. И сега си представи една следваща стъпка след това. В която ти казваш, искам а, актьор, който има чувството на хумор на Брус Уилис, Демек Земи от персонажа на Брус Уилис, защото той във всичките си филми има едно характерно чувство за хумор с непокизма, примерно на Силвестър Сталон и примерно Еди Коеси от някой друг актьор и ми направи една съвкупна личност. И а, тогава ще бъде, а, това няма да убие изкуството според мен, това просто ще даде в ръцете на, а, на хората, които правят изкуство, безкрайно количество инструменти те да изразат това, което се е зародил в тяхната глава или да създадат нещо, а, нещо ново. А, защото когато почнем да деконструираме една един супер успешен филм. За супер успешния филм първо имаме един сценарий. Добре да е, ама този сценарий може да бъде създаден от изкуствен интелект. Когато е обучен върху много, той може да измисли нещо съвсем ново. Да, ще ме контрираш, ама то ще бъде някаква сглобка от други сценарии. Може да е сглобка, може да не е. Може да е комбинация от приказки. И нещо съвсем различно. След това имаш режисьорска гледна точка за това нещо. И имаш актьорска игра. В тия, ще ми извинят хората, които разбират от, от кино, най-вероятно има още 100 неща, които трябва да се кажат по въпроса, но дали са 3, дали са 5, дали са 10. Когато почнеш да разсъждаваш в посока, а можем ли да заменим само едно от тия неща? Тоест, може ли да направим супер интересен филм, който да е с AI генериран сценарий, само че режисьор да е Ридли Скотт и в него да участва топ. Най-вероятно филма ще е готи. Казваш си, е добре да е, мога ли да направя всичкото, ама да не е с този режисьор, а всъщност режисьора да е изкуствен интелект. И аз лично все повече вярвам, че тези задачи са решими в някаква част от случаите, в близко бъдеще, в голяма част. И когато почнем да надграждаме този начин на мислене, се окажа добре, защо да не заменим от трите две. Не мега да оставяме само режисьора, актьорите да са, друг, да са виртуални, сценария да е. И по този начин, като почнеш да разсъждаваш, мисля, че Uh, не е далече и повечето логични uh, размисли ни в посока, че това е възможно и това ще се случи. И аз бих бил още по една стъпка далече бих направил. Сега си представям един филм, който е изцяло създаден от изкуствен интелект. След това се гледа от други изкуствени интелекти, които го оценяват дали на нашия ни хареса. И след като ти генерираш 10 000 филма, Ти ще му направиш ходит с изкуствен интелект и ти си представи в едно нещо, което седи като котика, в която се бълват филми, биват оценявани от други изкуствени интелекти и в един момент от това нещо излиза нещо от тази черна котика и казва, ето, е филм ще им хареса. Защото нас нещата, които ни харесват, те ние сме... Когато, не случайно има рейтинг. Не, ние сме тъжно тъжно еднакви, тъжно предвидими сме. Много обичаме да спекулираме колко сме различни, но всеки един човек, който се е занимавал с а, кино, ще ти каже, че има а, конкретни ключове от типа, че трябва да има драма, трябва да има такова, трябва да влезеш, какво трябва. Те затова го учат. Те учат какво трябва да направят, за да направят добър филм. Да. Като казвам това сме... Заминала на портоиндустрията. <рък> не е заминала, напротив. Се... Чакай, ръ... добре, порното да, да кажем, да. ще да. такова, защото изкуствите, да. ще може да прави актьори, най-вероятно ще може да прави другото. Да. А, и, да не влизаме в, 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 в това. Ще се чакаш, така да една думичка, дето... А, какво ще стане с най-древната професия? Е, това нещо няма как да се замени. <сък> значи това е минало всеки. Революции, <сък> всичко е преборило. Т това е най-древната професия. Тук отиваме в едни... А, ако тръгнем да разсъждаваме в тази посока, защото минавайки от тема в тема, отивахме в все по-философски разсъждения в, а, в, в размисли за бъдещето, а, Леко притеснително е не, че ще изчезне най-древната професия, а че това ще е началото да, да изчезнеме като, като вид, защото ще загубим мотивация да се размножаваме. И а, сега аз ще ти кажа да навържеш известно количество технологии. Ако имаш изкуствен интелект, който може да комуникира, и да бъде им персонализирана. Ако може да бъде психолог, ако може да бъде лекар, ако може да бъде консултант, мисля, че вербалната комуникация, която ще свършите <laughs> преди, ще може да бъде имитирана достатъчно добре. И а, когато имаш един куп други технологии, а, в които по какъв начин ще въздейства на твоето тяло, дали директно, или директно, директно с а, електроди, чип в мозъка, защото това може да ти симулира дейността. И когато заговориме дали това ще бъде виртуална реалност, в която ти това нещо, което виждаш, те лъже през очите ти, ти си абсолютно убеден, че се случва. Дали допира ще бъде с въпросните хуманоидни uh, роботи, които са в Westworld, са засегнати, там всъщност буквално става въпрос за един такъв свят, в който mm -hmm. е uh, решен този проблем, за който ти uh, казваш. Дали ти ще направиш хуманоиден робот, който има кожа на допир като нас и може да uh, повтори всичко или ще байпаснем цялата тази сложнотия и се подключиме към контакта или към, примерно, тъй като имаме европейска директива, че всичко трябва да е на USB-C и си сложим едно USB-C и, и ще ти се случат някакви неща. А, ще се случат. А... Виж, интересното е, че всяко нещо, което фантастите го разказват, рано или късно учените го постигат. И а, мисля, че живеем в много интересни времена, в които учените с изключителна скорост почват да сбъдват нещата, за които говорят фантастите. И е достатъчно за човек да, да погледне за какво са говорили фантастите, за да видим какво ще ни се случи. Има немалко а, произведения на тази тема, нали, как, това ще ни евентуално ще ни удари, защото ако ни, ако ни удариш размножителните функции, просто ще спреме да се размножаваме. Така че аз дори на шеговития ти въпрос отговорих сериозно. Да, и тя е под заплаха. И че ми интересно, ще трябва да почна да, да, гледам повече футуролози, нали, които ти разказват някакви такива работи, ама то направо се става плащето. И мой, особено да ти благодаря, защото предизвикателството беше интересно. Въпреки това, видяхме насоките, където няма да се включи яя. И поне за сега. И така, от тук нататък от вас няколко неща. Да се абонирате за канала, да напишете по повод от тези професии, които изброихме, съгласни ли сте или не с нейното най-вече на Мони. И така. А другото си го знаете. Да си гледате работата.